056 MF Zanimation. Нищо не знаеш за моето лично преживяване. Хвърлям рими и павета, мощното припадане. Влиза Аладин, потъркай му лампата. Изпълнявай ми желания на аванта ся. Трябва да ставам, но май нещо ме мързи. Затова не ме дразни, по-добре изчезни. Бягай бързо, че мечката ще те гони. Така както не са те гонили, дори пагони. Бягай бързо, бягай, пак ти повтарям. Щото от Бургас съм, братите, заварям. Кинтата ти лей за тука, нещо май пак се пропука. Всички до един го чуха, че заразата е глуха. Това е от мене, което трябва да очаквате. Еме в студио ви буди и заваря шапките. Думите цепят куплета, римите лепе сужета. Текста ми реди павета, тук съм бургаската чета. От звездите, но някак си знаеш, че аз само истина в ушите набивам се. По-здраво не съм, зла магия, ма ще трябва талисман. Епе, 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 щото ям ги като пакман. В цяла България, бум, забарям тавани. MC-та предупреждавам за безопасен колани. Винаги в мистериозен кръстопът да наблизам без напрежение. Тежа ти вдигам, троши ме кости, дори ги сплотирам без наплопир. Не бягам по писти, направо се изпарям. Не се налага за миг, дори на пауза да дам. Като аз стих да се мята, това е нейната тактика. Вървя до катарита ми, че припадат фактика. И не чертая, ще са по математика. На много хора геометрията става практика. В главата става дроб, щото проказва на лазва. Бе, храня ви с музика, че чак да преяждате. Ей!